Колце на първи матч, какво направихте? Еми, 6-те. Е, сега може пък да имам надежда в мен. Може ще вкараме много. Ма се полигавахме малко, ле? Не, ма не мога. Решихме да отпаднем, че бидата е по-хъм. Аха. Чете асистенци, пък той гол е. Един от той го вкара. Браво! И чуйската с този отбор да ме записва да игра. Викаш се откажеш ли от Каменицата, ако реши да запиши Овен. И какво ти каза? Няма да играеш, не да не стигнеш. Правицо, правицо! Браво! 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 Браво!
Hajde Gavonov. Отзад там на дясно пиво си заговори с голове слово. Разберете се, учета, говорят си. Няма. Ицо. Ей, трябва да излезе. Ице. Ице. Въртни го това. Да го въртниш, казах. Не мога. Да го въртниш само на моят своят телефон. Не мога. Отвори, бъде! Там си! Пак те го! Супер, Аско! Браво, браво! Пупи! Как ти е вънка? Ау! Долу стой! Ляво биш, като дойде на центъра, на центъра! Дай сега си ти! Не ти не отиваш със защитника, виж седи, съм бутът със защитника! Дай, дай ти ги! Голов, остани на защитника да изиграй тая! Ти си отивал в спрей играта! Доле! Сега помагаш сам, задържаш, идва вече един! Идва, оди! Назад, назад! А Наско тук виж, че ще остави зоната! Не, не, не! Голов! Върти! Върти! Човека отзад си остави! Петя, тук, Петя! Ай тук сега! Ай тук, само гледаш! Ай така сега! Остави го на защитника, ти си биеш от първия! Опа, внимателно момчета! Тук са двамата дясно! Браво! Браво, Етина! Благодарим за добрата сон! Браво!
Чакай, чакай да се върши, чакай. Жълто изпълнявам. Ари, бързо ли кое? Бържи го! Бържи го! Нищо, нищо! Няма нищо! Това са вона, ай! Пак си ми! Сега и тигна другия! Ми кое имаш? Ай, тя е това! По-бързо да си я давайте! Нищо, нищо! Ари, ще я взем! По-бързо! Няма нищо! Я не знаю, как ты Ари, има 7 минути! Браво, Мичо, тръгвай! Сам, отеш и ги лъжи, ти сам! Мичо, вътре, бе! Ари, искай, Мите! Искаш, вече! Искаш, бе! Ари, Галунов! Теги бе! Не, не, не. Давай, давай. Хайде, голите! И бързай, дясно, ляво! Еми да излиза. Назад, назад! Почни, ай! Пенчо, назад! Дай, дай! Алексей, човека, човека биш! Браво! Добър ден! Добър ден! Ой, судър! Ай, пробай, пробай! Браво, Живан! Жълто! Ай, хората, хората! Девят сме! Ай, удар да има! Браво! Гледай го сега! 12! Ай, някой измори ли? Алекс!
Опа, Браво, Ники, бе! Браво, бе! Ай, дай, давай! Той там, там! Той там, той там! Не ли от задното желязо, вече? Браво, бе! Не излезе ли от задното? Не, не. Е, толкова от кони може да ще излезе навън, така. Кони ще плево директно. Би там, би, би, би! Кони човека! Давай сам! Айде, пускай ти ме, Майна, ти си човек си ме! Вътре! Момчета, Ники, ще играеш ли? Аз виждам, че сладко си говорите. Аре, искай ти, аре, здесь човек си е майна, виждам се мърда, бе.
Пуфито днес. Спорта и бягай ти, гони си! Пуфито днес много му бяга топката му. Там дето има спонсор, но Алекс, назад, ти тук, Алекс. Играй, вантаж, играй! Имаше! Ау! Може ли да го вдигне повече това? Але, гони, гони там, гони! Не така лесно да е, ари гони ти, Даско! Даско, остави ви! Гони там! Али, бих ти дива, Маня! Кой да чакай ти, бе! Браво, браво! Оп! Получи да съм по-късно, получи! Сам! Левата зона сега сега! Дясно, звънна, дясно! Аз съм сега, това се покивайте сега! Пробай! Бой! Бой! И падна, бе, дай бе! Браво, Васе! Васе, внимателно, Васе! Давай, Васе, Васе! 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 Не, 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 стига! Добре, Васе, Васе! Добре, Васе! Ари тука, тука, Даскал, човека, Даскал! Ей там е човек! Гледай център на минута! Даскал! Даскал! Пас, пас! Опа! Там, там си! Ей, това е! Бой, бой! Пас! Бой, бе! Даскале! 10 минути! Чака сам, чили! Стоиш там сега! Там стоиш! Вали то! Ти си сега! Там стоиш! Олен Сърбу! На това, че ще му излиза душата, това, че ще бъде на средния или задния, ще ми вика оправдава се! Не, ще правя, че! Още! Върте! Никой няма, гей! Е, сега! Върни ми тъмо, върни я! Ти ме дай! Върте! Ангов! Върте! Ай, гонер! Ари, бе, тупа! Даскал! Братале, аут изпълнил, бе, аут! Дай! Колко 4 на 2, бе? Семя! Иване! Иване! Спах ти авантажа, а?
три фала, един си друг. Първо, второ, трето и гол. Браво, Иване! Това вече е с 18 гола. Ние си късах ти плотни плот за тези. Давай да Играй! Играй уз да се бези. Маси, бъдеш чисто. Това за жълт картон. Ай, гони там, гони! Тук! Ето това ти играта, браво! Не, настъпа го, не, хубаво му взима, бъркна му, обаче го настъпа. Бъркна му супер. Коля Василко, сега да видиш какво е. Очите на центъра, на центъра. Сега да видиш какво е сега, коля на Коля Василко, какво е. Още си там. Жълто! Сега го чакам за заведението, ще дой, ще дей, ще пи, ще стане и ще стръгне сега на рож. Аз го знам, какво ще го прави сега. Коли Василко сега. А? Не с пръста, бе, не с пръста, бе. С национални. С национални е пръст. Ей, взяли, он ще взял, стъпи колко цяло. Yeah.
Давай, Толо! Хване назад, хване назад! Ето ти виж, пресичай го пътя! Пресичай го пътя, ако можеш! Доктор ли искаш? Може, може. Е, какво да го правим? Ако не иска да го натиска, да си в тях. Тъча, тъча, ай, бързо. Тъча, бе! А, топ балон. Защото много мрънка от бърна. Балони. Ай, връщай сега, връщай! Лучше дай му картон, бе. После да почива една Ай, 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 ай,
prle, ajde, pojeta! Ajde, centra, ajde, ajde! Tatko, ti si je! Bravo, moj truče! Bravo, na te! Ajde, pojeta! Kupe, stop! Ajde! Prle, pa, prle! Udot! Udot, sam, ajde, prle, pa, ajde! Ajde, pas, pas! Ajde, pojeta! Ajde, pojeta! Ajde, pojeta! Ja,
Може и ми ден из ден да ги. Ай, тука, тука, атка, атка, давай! Куче! Седо! Бро, пак! Бро! Коца, за! Долна се, давай! Вене! Браво, браво, спре, спре! Вики, ал, ставай, ставай тука, ставай! Ставай! Свите! Четири минути! Александр! Лявото, а така.
Там. Не, больше я. Да. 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 Да